Тръгвайки си от Харан, ще завършим деня в Халфети. Това е малко градче на язовир Биречек. Като пътуваме натам, то е интересно с потъналите си сгради и черните рози, но за това по-нататък. А докато пътуваме, понеже край нас се е ширнала Месопотамия, ще използвам да разкажа малко за нея. Древна Месопотамия е люлка на съвременната цивилизация. Там земеделието е стояло в основата на развитието на човечеството, а шамфастъкът, наричан пистачо, е сред най-древните и ценени дарове в този регион. Благодарение на иновативните системи за напояване и плодородните наноси на реките Тигър и Ефрат, Месопотамия е станала аграрна суперсила, а шамфастъкът е имал статут на кралски лукс, отглеждане дори в емблематичните висящи градини на Вавилон. В Месопотамия е развита уникална земеделска система, която устоява на сухия климат посредством технологиите. Фермерите изграждат мрежи от канали, диги и резервоари, за да уловят пролетните разливи на реките. Там най-напред се сее пшеница, но поради засоляването на почвите от напояването масово се преминава към ечемик, който е по-издържлив на сол. Освен това, отглеждат още леща, нахут, лен и сусам за олио, а под сянката на финиковите палми, които дават форми, се отглеждат много зеленчуци, нарове, ябълки, смокини, лозя. Емблематична култура на региона е шамфастъкът. Специално карам Жоро да спре на удобно място до градина с шамфастъци, за да може хубаво да ги огледаме отблизо. Самият шамфастък е водомно растение, което означава, че има отделни мъжки и женски дървета. Трябва да се засадят и двата вида. Обикновено едно мъжко дърво на 8 до 10 женски. Понеже цветовете нямат венчелищета, те не привличат пчели, а опрашването става изцяло благодарение на вятъра. Дърветата растат бавно, живеят изключително дълго. Едно дърво може да живее и да дава плодове между 150 и 300 години. То ражда първите си плодове на 5-та до 7-та година от засаждането, а пълният му капацитет се постига около 15-та година. За да оцелее и да дава плодове, шамфастъкът се нуждае от климат, който би убил повечето други овошки. Растението процъфтява в полупустинни райони, изисква дълги, сухи и горещи лета с температури над 40 градуса и много ниска влажност на въздуха. Докато се улисвам аз по шамфастъците и стигнахме Халфети. Става въпрос за новото градче, което е преместено след образуването на язовира, а старото, към което сме се напътили, е там долу в ниското. Ей, тук целият този наклон трябва да го спуснем. Кемпера доста се зори, но ще се справи. А там, в ниското, където сега не се вижда, тече Ефрат и на нея е направен язовира Биречек, където трябва да стигнем. Там мислим да останем за през нощта. Ей гона и язовира в далечината, как се вижда красиво на залеза. Този язовир е изграден относително наскоро, през 2000-та година. И за да се случи това, няколко населени места е трябвало да бъдат потопени, а хората изселени. Спираме набързо да разгледаме и да снимаме тази красота. Невероятно красиво е. Направо дъхът спира от гледката, особено сега както е по залез. И докато продължаваме да се спускаме надолу и да се любуваме на околната красота, ще използвам да споделя още един любопитен факт. За разлика от формите, които са били достъпни за всеки, шамфастъкът е бил основно за владетелите и благородниците, а
най-старият десерт в историята е мерсу. В глидани плочки от около 2000 години преди новата ера е открита най-ранната готварска рецепта. Десертът се състои от стрити форми с млян шамфастък, оформени като топчета. Това е било бърза, калорична и изящна храна за царете. Ценен заради дългата си трайност, шамфастъка е бил перфектен и за номадските походи на търговците и на кервани, а по-късно се превръща в ценна стока по пътя на Куприната. Слязахме най-долу, оглеждаме се за къде можем да паркираме. И на самия бряг се оказа, че има чудесен паркинг, където се наместихме. Тук е като синя зона. В момента сме извън платеното време, но и иначе не е скъпо. Таксуването е през ХГС системата. Това е. Да палим подметките и да отиваме да разглеждаме. Едно от нещата, заради които исках да дойдем тук, е да видя световно известните черни рози. Ей тук веднага виждам едни такива. Тези обаче не са истински, тези са изкуствени. Аз искам да видя естествени, растящи на коренче и с черен цвят. Да видим, ще ми излезне ли късметя. Това са обикновени червени рози, които обаче заради условията, в които растат, водите от река Ефрат и специфичната почва се насищат с специален естествен пигмент, който до такава степен потъмнява червения цвят, че той започва да изглежда като черен. Гледам, заничам по дворове и градинки, обаче за сега няма. Питах на едно-две места, вдигат рамене. Нищо. Ще се поразходим, поне ще видим останалото забележително, това е останките от потъналия град. Ето тук най-забележителното, джамията, която е залята от водите и все пак половината от нея и минарето стърчат. Наближавайки моста, който е над залива, с Жоро се чудим да минем ли, какво да правим. Въртим се малко като обрани евреи. От близкото заведение се опитват да ни привлекат към клиенти. Аз обаче не им се връзвам, но все пак питам. Карагио, човека кимна с глава и ме заведе в близката градинка и та-да-дам! Розичка. Не е много черна, но това е, което има. Все пак, по-добре от нищо. След това минаваме все пак по понтонния мост, преди още съвсем да се е стъмнило, да видим какво интересно ще има от другата страна на залива. Обръщайки поглед назад, градчето е красиво, поглеждайки във водите надолу, хоп, изненада, рибки, бая големи парчета има, плуват си най-спокойно и никой не ги лови. От другата страна се оказва, че няма нещо, кой знае какво е интересно. Доста запуснато ми изглежда. Като няма хора и живот, това е положението. Връщаме се към по-оживената част на градчето. Друго ако не, тук поне за нощни снимки е супер.
Прибирайки се наобратно, не мога да не отбележа още едно забележително нещо. Местния розово-черен сладолед, така си го кръстих аз, Карагил Дундурма. Много са изобретателни местните в стремежа си да привличат туристи. Ей, това е от всяко нещо направили туристическа атракция, конкретно тук от черните рози. За днес мисля, стига да ни е толкова. Отиваме да почиваме в кемпера, пък утре рано сутрин може да направя още една обиколка на светло. Я, какво е хубаво утрото в Халфети. Слънце грее, спокойно. Странното е, че хора и живот някакси не се виждат наоколо. Независимо от това, тръгвам на разходка, защото съм си поставила за задача да търся има ли черни рози. Вървя по градинките, оглеждам навсякъде. За момента не съм намерила. Тук-таме има розови и по някоя червена. Хоп, е тая черната, обаче беше изкуствена. Иначе градчето е много приятно за разхождане, но толкова рано сутринта, не чак толкова рано, към 9 и нещо, просто няма никой. Нито павилиончетата и сергийките са отворени, нито се виждат хора. Я да видим тук има ли нещо. Хоп! Розичка. Обаче е червенка. И няма и помен от черно. Ей, тук има и някои други, които са цъфнали, но също са червени. И тази, като че ли малко по-така, обаче и при нея нещата не чернеят. Тук е една пъпка малко по-тъмна, ама тя според мен е защото още не се е разлистила. Абе, като цяло, май тая работа с черните рози няма да я бъде. Може би легендата да е добра, но практиката показва, че розичките са си червени и само на увяхване добиват, като тая, по-тъмна окраска. Иначе на светло градчето изглежда много приятно. Този път водите на Ефрат са доста ниски, нивото е спаднало, в резултат на което потопената джамия и останалите неща доста са се показали. Обикновено водата ги залива почти до покрива, така че да остава да стърчи само минарето, а сега, когато е ниско нивото, почти половината джамия вече е над водата. Оглеждам тук поредни местенца да видя някъде розичка, но уви. Много интересен е факта, че тези рози, освен тук, никъде другаде не могат да виреят и да бъдат култивирани. Те като цяло са били в градчето Халфети преди да бъде залято от язовира и премествайки се хората са се опитали да ги преместят, но на новото място не се е получило. Те са си били чисто червени. И тук се продават такива рози. Ако си купи човек, няма проблем, ще растат, но цвета им ще бъде само червен. Затова хората са направили максималното. Има специални оранжерии, в които условията са такива, каквито са били преди, и така е успяло да се запази това уникално природно творение. За последно решавам да отида и до мястото, до понтонния мост, където ми показаха първата пушким черна роза, да видя на светло какво е положението. Ето и тук още няколко рози, червени с леко потъмняване.
Ей, тази е най-черната възможна. Това беше розата, която ми показаха от заведението, но тя и доста го кара на увяхване. Ами, като цяло, това беше май с розите. А сега да бързам да се прибирам при кемпера, че Жоро ме чака да си тръгваме. Докато стигна, Жоро вече всичко е оправил, метнах се на кемпи и отново поемаме стръмния баир нагоре. Я тук какъв голям паркинг има, очакват се явно да идват доста коли, може би автобуси, туристи, но за сега такива неща не видяхме ние. Да се полюбуваме пак от високо на язовира. Жоро отбива на площадката, която е направена за целта. А там някакви хора си правят пикник. Много романтично. От тук маршрута ни вече е Висока България, като остана единствено да разгледаме Адана. До там имаме половин ден път, така че няма да е проблем. Ще го вземем и вечерта трябва да спим някъде в града. А пътувайки през красива Месопотамия, мине се не мине, освен снимките, спираме и да се полюбуваме, защото движение не е същото, като да спреш и да направиш снимки на спокойствие. Така, малко по малко, пътувайки покрай овощните градини, стигаме до Плато. Тази река се ползва за много неща, освен за напояване, за плаване. Ейна, тук се отглежда и риба. Реката буквално е насинжирана от садки. Не знам за какви точно риби са, но са много. Минаваме през интересно градче, което ми прави впечатление, че има много добре уредени места за пикник. Тук край реката има огромна обособена удобна зона. Оглеждаме се къде да си намерим местенце да паркираме за малко. Малко преди да се качим на главния път към Адана, спираме на брега на Ефрат за кратка почивка и снимки. Времето тук е разкошно, птички пеят. Просто супер. Хората тук вече си ползват парка, кой само за почивка, кой за пикник, за разходка с децата. Това е много така приятно впечатление, което имам като цяло от турците. А ето я и Ефрат. В тази си част е невероятно мръсна. Тук се е събрало буквално нещо като блато, но пък иначе, като изключим това, реката много внушително и добре изглежда. След кратката кафе, пауза и почивка продължаваме към главния път по моста на Ефрат. Тук ще можем и отгоре да видим колко внушителна е реката. След което, тъкмо малко след като се качихме на главния път и хоп, отбивка. Тук задължително отбиват всички пътуващи
за някаква проверка или нещо подобно. Всъщност, както се оказва, е просто отбиване. Нищо не проверяват. Явно днесния късметлийския ден ги минаваме транзит. Магистралата към Адана е хубава и въпреки интензивния трафик и многото камиони не е проблем и се пътува леко и спокойно. След 10 дни пътуване из Турция мога да кажа, че много ми харесва, особено пролет. Тук е разкошно, приятно, топло, а природата толкова красиво наоколо е, някакси зелено и цъфнало. Въобще наслада за сетивата. Много приятно се получи. Определено бих казала, че май месец е, поне според моите впечатления, най-доброто време човек да посети Турция. След над 2000 км изминати до момента, впечатленията ми са страхотни. Много ми хареса. Пак искам да дойдем. Въобще и страната, и хората са върхът. Чувствам се много хем отпочинала, хем приятно заредена, толкова интересни неща видяхме. Въпреки интензивната програма, бих казала, че ми се получи едно, макар и по-така сбито интензивно, много хубаво пътуване. Съжалявам единствено, че много бързо мина, направо не усетих кога отлетя това време. Искам да сме все още в началото и да продължават нещата, но за съжаление нямаме повече време. Но пък това ми дава мотивация да продължавам да мечтая и да планувам скоро да се върнем отново. Ако мога накратко да обобщя, бих казала, че Средиземноморска Турция е разкошна и я препоръчвам на всеки да изживее това невероятно учение. Оставащата част от деня ни ще продължи основно така в пътуване, но любовайки се на красотите край пътя. Аз приключвам до тук. Благодаря за интереса и вниманието. Ще се видим в следващия епизод, когато ще ви покажа какво видяхме и какво интересно има в Адана. Последвайте канала, за да видите какви интересни неща ще публикувам. Коментирайте, за мен е интересно да разбера вашето мнение, какво ви е впечатлило, ако имате някоя препоръка. Благодаря ви от сърце и до скоро!